Исус Христос възкръсна, когато се намира в евангелските вестанки, тези малките, под номер 157, също ще бъде изписани на екрана и следващите ще са само на екрана. Oh,
Thank you.
всякъде. И наистина аз днес се радвам, че мога да го прославя и да го хваля. И има един момент в нашата църква, който на мен лично много ми харесва, и това е ответното четене на текста. И ще ви кажа защо, защото така цялото събрание може да участва и цялото събрание да чете Слово. И ако искате, мога да направим пак и да прочетем ответно само 34 от 1 до 16 стих или ответна прочит номер 6 от евангелските песни. Като пак аз ще чета един стих и вие ще четете следващия, това ще бъде изписано на екрана, така че може би там. Ще благославям Господа по всяко време. Похвала към Него ще бъде винаги в устата ми. Господа ще се прави в душата ми, смирени ще чуе това и ще се радват. Величайте Господа с мен и заедно нека възвеличим името Му. Потърси Господа, но Той ми послуша и от всички ми се проведат и назад. Погледнах към Него и светнаха очите ми и лицата им никога няма да се посрамят. Този си млад и смирен, и Господ го послуша, и от всичките му моли и глава. Ангелът на Господа застава около онези, които се боят от Него и ги избавя. Господи, вижте, че Господ е глава, блажен е онзи човек, който уповава на Него. Бойте се от Господа, вие, Негови светии, защото за боящите се от Него няма оскъдност. Можете да търпят нужда и глад, но онези, които търсят Господа, няма да бъдат лишени и не ни бъде по-рок. Елате, деца, послушайте ме, ще ви науча на страх от Господа. Желая ли човек живот, обича ли да обяснствие, за да видите обедини? Пази езика си от зло, и устните си от лъжливо говорене. Отклонявай се от злото и върши доброто. Търси мира и стреми се към Него. Очите на Господа са върху праведните и ушите Му към техния вик. Лицето на Господа е против неверници, и отвършва зло, за да премахне спомене и повинявай. Амин. Истина, доста силен текст. И сега следва още една песен, след която имам едно кръщение, един празник на небето. Аз спомна специално моето кръщение, като беше една вечер, аз се кръстих на морето, понеже живеех там тогава. И си спомням, за изненада на всички, нали, че на отсрещния бряг имаше някакво тържество, имаше огромна заря. И си казах, че щом тук има някакъв празник, значи, нали, не специално за мен, но представям си какво нещо се случва на небето. И знам, че днеска на небето ще има един празник. И ако искате да прославим Господа с песен 602, Твоя свят от дар, довели сме деца, през което време може Сара Пратилова и родителите, нали, да се подготвят и да бъдат. Oh.
Не веднъж сме го казвали, баш при Виктория. Ние говорим, че нашата Библия е съставена от Стар и Нов Завет. Но тя е една Библия. И в края на кращата говори за един завет. Завета на Бога с вярващите. И тук път сме посочили, че има разлика между Стария и Новия Завет. Защото в Новия Христос изпълни Стария. И заедно с това в Старият има преобрази, които се появяват преобразени в нови форми. И така, знаем, че когато Господ сключи завет с Авраам, той го задължи като знак на завета, то обрязва всяко мъжко дете. Знаем, че евреите, преди да бъдат освободени от Египет, Господ ги накара да ядат пасхата като знак на тяхната свобода и на пролятата жертва, на кръвта, която ги спася. Така в Новия Завет ние имаме вече знакът на кръщението, който въвежда, потвърждава, който е видимият белег на вяра, на вярващият за него и за обещанията, които са дадени на думата. И, разбира се, Господната трапеза, която е нашата нова паса. Да, кръщението е знак и белег на вяра. И искам да ви прочета, да ви напомня един кратък текст. Предполагам, че всички си спомнят как апостол Павел и Сила попадаха в затвора, как Господ по чуден начин ги освободи, началникът на затвора се изплаши, но те му казаха: повярвай Господа Исуса Христа и ще се спасиш ти и домът. И говориха Господното учение на него и на всички, които бяха дома му. Той ги взе в същия час при нощата и изми раните и без забава се кръсти той и всички него. Пак ще повторим. Кръщението е белег на вяра. Белег на вяра на вярващият, Божиите обещания за него и за неговия дом, за неговите деца. Така че ние са напълно убедени. Не по традиция, не защото така се прави или се е правило, а въз основа на Божието слово. Искаме да пристъпим към кръщението на това хубаво, малко бебе Сара Папатил, което са довели неговите родители Васил и Ивенем. В основа на всичко казвам, все пак аз трябва да задам няколко въпроси на родителите Васил и Ивенем. Вярвате ли вие, че Исус Христос е ваш Господ и Спасител? Желаете ли вашия дом да бъде дом, където Той царува и е пълен Господар? Обещавате ли, че ще възпитавате това дете си, ако Господ ви благослови с други, ще ги възпитавате в Господния път. Тогава, въз основа
значи изповед на вяра на родителите на Сара. Сара, кръщавам те в името на Отца и на Син и на Святия Дух. Амин. Святи Господи, ние представяме на Твоето внимание Сара, Васил и Венера и вярваме в Твоето обещание, че Ти ще ги благословиш, ще ги водиш, ще изпълваш Твите им с Твоята благодат и мир и радост и ще ги направиш свидетели на Твоето царство. За Твоя слава. Амин. Номер 3.
И скоро съобщихме за едно верненце, което ние се смятаме като част от нашата църква, но то се роди малко по-далече от София, някъде около Лондон. Имаше някои проблеми за майката Мария Христова. Ние се молихме и всичко мина успешно. И затова сега сестра Небесна, бабата на бебето, иска да каже нещо. За това, което той направи в нашето семейство и също така да изразя голямата си благодарност към цялата църква и към всички брати и сестри, които ни подкрепиха в тези трудни за нашето семейство дни. Да, чакахме бебето на 1 юни, но в началото на април, когато дъщеря ми беше в 8 месец, се появиха проблеми, беше приятел в болница. Две седмици имаше така доста напрежение и доста тревога от наша страна, защото се оказа, че нещата не върват добре, че има опасност за бебето и в крайна сметка след много консултации взеха решение, че 7 седмици преди термина то трябва да бъде извадено с цезарово сечение, беше много мъничко. Бяха предупредили родителите, че поне 4 седмици ще бъде в кувьоз, след това седмица-две в болници, чак тогава ще ги изпишат. Споделих своята тревога в църквата, много брати и сестри ни подкрепиха в молитва. Много съм благодарна на сестра Гейка, която се обади на групата за молитва, ангажеше връзка с мен така за повече информация. И се почувствахме много подкрепени и Господ отговори на молитвите. Бебето се роди без никакви проблеми, тишеше, което е един от основните опасности на развитите бели трубове за деца родени в 8-я месец. Беше в кувьоз само една седмица, след което махнаха всякакви тръбички, извадиха го от кувьоза. Лекарите бяха изненадани от бързото и добро развитие на бебето. Ние знаехме, че това е отговор на молитвите, които се принасяха и от ваша страна, и от нас за него. И вчера, само 3 седмици след неговото раждане, той е вече изписано и е в дума за своите родители. Наистина имаме един велик Господ, който чува молитви, който отговаря на молитвите. Убедихме се, че когато Господ дава, той дава много щедро и не се скъпи. И второто нещо, което лично аз почувствам, че наистина е чудесно да бъдеш част от Божието семейство. Ние сме едно тяло, и аз съм много благодарна за това, че като едно голямо семейство можем да споделяме тревогите си и така да се почувстваме подкрепени в молитва от всички вас. Така че когато имате проблеми, нека не се притесняваме да ги донасваме не само пред Бога, но и пред наши брати и сестри. И нека не преставаме да се молим днес от други. Благодаря ви още веднъж за подкрепата и Господа да благослови всички. Благодаря, сестра Небесна. Господа да благослови. И се надяваме, че скоро ще го видим. Сега искам да покана сестра Вера Кирева. Тя има нещо подготвено. Заповядай. Тъй като нашата църква участва по различни начини в работата на фондация СЕП, реших да споделя с вас един летен проект, който е наречен Надежда за децата на България. Бог вложи желание в сърцата на служителите на СЕП България да се обединят заедно с доброволци, за да могат да споделят благовестието, да споделят истинното Божието слово с възможно повече деца в нашата страна. Нашият народ има нужда от надежда, за това нарекохме и проекта Надежда за децата на България, защото само Господ Исус е този, който може да даде истинска надежда на всеки човек. И Господ е този, който може да промени човека, да промени чрез него семейството му и цялото му общество. Планът е всяка година да се обединяваме заедно с доброволци и да отиваме в една от административните области на нашата страна. Тази година е избран на Хасковска област. Сформираните екипи
ще отида в градовете и селата на тази област, в които църквите са изявили желание да бъдат организирани 5-дневни клубове там, на место. 5-дневните клубове са програма за деца в продължение на 5 дни, провеждат се през лятото. Програмата включва библейска история, песни, учебни библейски стих и много други. И провеждат се в църква, в читалище, на стадион, в парк или на друго подходящо място. По време на такива събирания децата могат да бъдат запознати с библейските истини. Много малко деца имат възможност да отидат през лятото в християнски лагер. И една такава 5-дневна седмица в тяхното населено място е чудесна възможност да могат да бъдат запознати с Божието Слово и Божите истини. И нашата молитва е повече деца да повярват в Исус Христос като техния Спасител. И църквите да бъдат подпомогнати чрез това и насърчени да започнат работа сред децата и да развият тази работа. Също така, по време на една такава седмица, родителите могат да установят и контакт с местната църква и Бог да работи в сърцата и на деца и на родители и да се даде духовен глад. Как можеш да помогнеш? Молитвата е неоценима помощ, която можеш да окажеш на проекта, без да напускаш мястото, в което живееш. Можеш също така да споделиш тази информация с други християни, които имат на сърце благовестието да достигне до децата в нашата страна. Ако си преминал някой от нивата на курса „Адаптивно обучение на деца“ и Бог влага желание в сърцето ти това лято да споделиш библейските истини за децата, включи се в проекта. Също така можеш да подпомогнеш финансово някой, който има на сърце да участва в проекта, но няма финансовата възможност да покрие разходите си, които са 50 лева на участник. За повече информация зад съм оставила брошурки, а също така може да се свържете и с мен. Благодаря. Благодаря. Наистина страхотна инициатива. Аз вярвам, че Бог ще благослови и ще намери начин да това да стане, за да може да църквата и Бог да достига до повече хора. Сега нека да се изправим и да прочетем текст от Божието Слово, който се намира в Деяния на апостолите, 3 глава, 1 до 16 стих. И когато Петър и Йоан отиваха в храма, в 9-я час часа на молитвата, носиха един човек, недъгъв по рождение, когото слагаха всеки ден при вратата на храма, наречена Красива, за да проси милостиня от онези, които влизат в храма. Той, като видя Петър и Йоан, когато щяха да влязат в храма, попроси да получи милостиня. А Петър, като се взря с него с Йоан, каза: „Погледни ни!“ И той ги гледаше внимателно, като очакваше да получи нещо от тях. Но Петър каза: „Сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос Назарянина, стани и ходи!“ И като го хвана за дясната ръка и го вдигна, и на часа краката и глезените му добиха сила. И той, като скочи, се изправи и проходи, и влезе с тях в храма, ходеше, скачеше и славяше Бога. И целият народ го видя да ходи, да слави Бога, и го познаха, че беше същият, който седеше за милостиня на красивата порта на храма. И се изпълниха с очудване и удивление за това, което бе станало с него. И понеже изцеленият недъг се държеше за Петър и Йоан, целият народ смаян се стече при тях в залата, наречена Соломоно. А Петър, като видя това, каза на народа: „Израелтяни, защо се чудите на това и защо се вглеждате в нас, като че със своя сила и благочестие сме направили този да ходи? Бог Авраамов, Исаков и Яков,
Бог на бащите ни, послая своя слуга Исус, когато вие предадохте, от когото се отрекахте пред Пилат, когато той беше решил да го пусне. Но вие се отрекахте от светия и правения, и като поискахте да ви се пусне един убиец, убихте княза на живота. Но Бог му възкреси от мъртвите, на което сме свидетели. И чрез вярата в името неговото име укрепи този, който виждате и познавате. Да, тази вяра, която е чрез него, подаде това съвършено здраве пред всички вас. Амин. Нека се молим. Святи и Всемогъщи Боже, Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух, прекланяме се пред Твоето величие. Ние, които със своя дух не можем да постигнем Твоя дух и Тебе самият. С вяра приемаме това, което си открил чрез Словото си за себе си. И ние Те виждаме най-добре, защото познаваме Господ Исус Христос, който чрез Твоя дух засегна нашите души. Отвори очите ни, събуди ни от съня на смъртта и ни направи да станем и да ходим с вяра. И ние имаме тази дързост, като Твои синове и дъщери, брати и сестри на Господ Исус, чрез Неговата кръв, осъновени по благодат с вяра, да идваме при Тебе и да искаме всяко благословение. И затова Те молим, укрепи днес Словото Си, дай Му сила навсякъде, където се проповядва тук, на всички места, всички молитвени домове и храмове, независимо от това, че се проповядва от човеци в немощ. Нека Твоя Святи Дух да работи. Нека Твоя Святи Дух да преобръща, променя сърца, привлича и разкрива Твоето величие и това колко си прекрасен и колко си благ, да разкрива Твоята любов. Молим Те, Господи, днешния ден, благослови всеки един от нас тук. Отново Те молим за думът на Филип и Венера и малката Сара и за всички деца, които са на това място. Ти виждаш колко са много и ние се радваме, че са между нас и ние отново и отново ги представяме на Твоето внимание за благословение и тези, които сега ще малко ще отидат в неделното училище, молим те да ги благословиш и да действаш в тяхните детски сърца и умове и те да Те познаят и обикнат още от най-ранна възраст. Молим Те за тези от нас, които са в немощ, в болест. Молим Те за сестра Датка. Молим Те за семейство Сарафове. Молим Те и за други, които Ти ги знаеш и искаме Ти да се приближиш до тях и да ги зарадваш този час, въпреки тяхната немощ, техните болести. Молим Ти, изцелявай, Господи, защото Твоето Слово си говори за изцеление и на духа, и на тялото. Молим Те, Господи, за нашия народ. И в тези дни, когато се празнуват се и се спомня този народ за тези, които са му дали Библия на наш роден език. Молим Те за истинска просвета
за истинска християнска култура, която да измести пошлостта в културата на този народ. Да измести безверието. Да измести вглеждането само в материалните неща. Молим те за това да благословиш и тези, които управляват страната ни. Молим те за президента Росен Плевнелиев. Да му даваш мъдрост и победа. Молим те за народа на Украина. Молим те за мир. Молим те за всички други места в света, където има война. Молим те, защото ти си царят на мира и си научил да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но изпълнява се да прави, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Стани и върви.
историята на църквата може да се отбележат поредица от периоди на един вид събуждане, изправяне и съживление в духовния климат в една или повече местни църкви, така наречените съживления. Защо ли това се е случило и защо се случва и сега? Защото същата тази история на църквата има периоди, за съжаление, на упадък. Отклонение от чистото учение, отслабване на мисията на църква. А Бог не иска това. Не иска това да се случи и с нас. Нека да открием и поговорим тогава за Неговото внимание към нашата църква. Щом Той не иска да се случи нещо с нас, значи Той има специално внимание. Той е поставил на фокус нашата църква. И иска да ни каже нещо повече, отколкото пастирите са си намислили. Нека открием и поговорим за Неговата милост. Божията милост да стоим прави и да вървим. Бог не харесва онези църкви, които се отемват и бездействат духовно. Бог иска ние в Първа евангелска църква, като част от Негови избран народ, да стоим прави и да вървим. Такава е Неговата воля. И ако по някакъв начин Той изявява тази воля и ни предизвика да говорим за това, това е голяма привилегия за нас. Това означава, че Той наистина ни държи в фокуса за своето внимание. И се грижи за нашето духовно здраве и успех на делото си чрез нас. Освен това, Той ни държи на фокуса на своето внимание като наш съдия, който ни е показал и ни показва милост. Може да се запитаме какво ще има между един сакат просяк, за който прочетахме в Деяния на апостолите, изцелен от апостолите и нашата хубава, достолепна, авторитетна църква. Много хора, на които казвам, аз отивам на църква в Първа евангелска. Първа евангелска съборна църква, Солунска, 49. Много хора казвам, ооо! И аз го възприемам като знак на уважение. Като отдаване на необходимия респект. Тази година ние ще празнуваме 150 години от възникването на първото евангелско общество в България, което в крайна краща се е развило църква, която е първа евангелска. И затова може да прочетете почти във всеки бюлетин за тази това начало. Впрочем, мислете всички, защото ние сме предвидели това тържество, тържество отлязане да го направим някъде на есента, но мислете всички как всеки от нас да участва и да даде своя принос за това тържество. Стой 50 години за един човешки живот, това е старост. Но може ли една църква да остарее? Може ли една църква да се сгърби, да се спръчка, да усъкате и да проси милостини? Може би за някои църкви е така. Съм убеден, че това не се отнася за нашата църква. Убеден съм, че Първа евангелска църква по Божия милост и благодат стои здраво на краката си и върви по пътя по определено своето. Тогава с какво ни засяга примерът от Деяния на апостол?
На първо място, ако днес участваме в това богослужение, би трябвало всеки от нас да идва с чувството на благодарност. И смисъл да четем това слово, на първо място е да подбуди нашето чувство на благодарност, че в определен момент от живота ни сме разпознали Божията съживяваща благодарност. Че сте били вдигнати на крака като отделни личности. Действието на Божията благодарност. Случило ли се това с теб? Благодарен ли си за това? Да. Не е необходимо с нас да се е случило точно това, което се е случило на онзи просещ инвалид. Когато апостол Петър се е спрял и казал: в името на Исус Христос, Назарянина, стани и ходи. Не е необходимо точно същото да се е случило с нас. На мен, например, трябваше доста време да промея, въпреки че ви заснал в християнско семейство, че по Божия ми съм обект на неговото незаслужено благоволение, защото вътрешно се бунтувах. Защото разбирах, че Бог иска да бъда различен, ама аз не исках. Аз исках да бъда като другите в света, като другите невярващи хора. Да бъда като хората, лежащи в своята духовна мизерия и чакащи милостиня от съдбата, от късмет. Вие чувате много често пожелание късмет. Всеки, който разчита на случайностите на съдбата на късмета, прилича на онзи усъкътен сакат по рождение, чакащ милостиня пред красивите врати на Иерусалимския храм. И в такъв случай, в онзи период, аз съм бил също такъв един усъкътен, полувярващ, не невярващ, но полувярващ, лишен от свободата на движението Духа, което Христос знае. Сега съм благодарен. Много благодарен. Бавно, непреклонно, неотстъпно, като истински баща и приятел, Бог ме е превеждал през различни опитности, изпитания, дори падения. Но да достигна да разбера неговата незаслужена милост. И наистина, сега да мога да свидетелствам, че стоя благодарение на Него, съм каквото съм и вървя. Искам споделя, разбира се, да дам слава и благодарност. И ми се иска това да се случи със всеки един от нас. И вярвам, че се случи, и знам, че се случи. Да стоим прави и да вървим повод на радост и по слава на Бога. И четем. И той като скочи, изправи се и проходи, и влезе с тях в храма, като ходеше, изкачаше и славеше Бог. И целият народ го видя да ходи и да слави Бог. Или, приятели, Бог не харесва намръщени християни. Брат Светлю, който понякога виждате и там на вратата да посреща идващите, както днес да имат други там. Изподели тези дни и казват: абе, защо така някои от вашите брати и сестри влизат в този храм намръщени, намусени, с сериозни, твърде сериозни лица? Като че ли не отиват на празник, не отиват на среща с Бога, ами по задължение нещо, което трябва да си мине от реда. Ако брат Светлин го вижда, какво ли вижда Бог в сърцата? Със сигурност Бог се облучава, когато християните приемат и се ползват от неговите благословения, но продължава по навик постоянно да се оплакват, постоянно да се връщат.
не се радват, не оценяват Божиите милости, не го прославят, не скачат от радост от промените, които настъпват в живота. От неговата съживяваща и изцеляваща сила. Е, аз не ви каня тук днес да скачаме. Това не е в стила на нашите богослужения. Някои други църкви го правят, но ние пък имаме, ние сме избрали един друг начин на богослужение. По-смирено, по-спокойно, да даде място на радостта вътре в сърцата. А също така същевременно със смирение да покажем своето преклонение и почет пред Святия Бог. Да се покажем, че осъзнаваме, че стоим пред Божието величие. Осъзнаем, че в името на Исус Христос ние разполагаме със силата на Святия Дух да ходим с Него. Нека допуснем силата на Святия Дух да работи вътре. Не с външни изрази, а вътре в нас. Тази радост да бушува. И тогава лицата ни да си. Колко е прекрасно да стоим и да вървим свободно с силата на Бога. Да се радваме и да славим Бога. Това е действие, с което потвърждаваме наближаването на Божието царство. Вчера се състоя концертът на сборния хор и оркестър на Обединени евангелски църкви в зала България. И всички, които присъстваха там, мога да потвърдят, че всички заедно за пореден път получихме едно настроение и впечатление, че Божието царство вече е дошло в София. Там, докато бехме на този концерт. Приятно отпуснат в тапицираните столове на тази прекрасна, престижна зала. Зала България, която преди 24 години изобщо не можеше да си мисля, че евангелистите ще могат да изнасят концерти за слава на Бога. Мислих си за белезите на последните времена. Обикновено някои християни говорят само за лошите неща, които се случват, като белези на последните времена. Братя и сестри, има неща, които се случват за слава на Бога в нашето време и те са белези на идващото Божие царство. Там, къде се умножи греха, там се промножава и Божията вода. Там, където имаше усъкътяване, има и изцеление. Та нима този концерт не беше едно от проявленията на възкръсналият, побеждаващият и идващият Христос, който предизвестява завладяването на всяко кътче на тази планета от Него. Той ни предизвиква да стоим будни и прави и да се радвам от Него и да го славим. Като стоим прави и вървим свободно, нека да свидетелстваме. Да го славим и да свидетелстваме за Христа. Тези дни се разчух по медиите, че някакви затворници от Софийския затвор избягат. Нещо подобно се случило и в Бургас. Много ми се иска да се срещна с някои от тези избягали, да ги питам, ама сега по-свободни ли се чувствате? Сигурно ще ми кажете, що е по-далеч от тях. Но пак вчера на път на общото събрание на Обединени евангелски църкви, имаше концерт, имаше и общо събрание преди това, един брат, един от водачи на една от деноминациите в този алианс, свидетелстваше за един друг затвор. Опитал се да избяга, но го хвана. И той от отчаяние решил да се трови. Приготвил някаква храна с отрова и за да бъде сигурен, че отровата ще действа бързо, дал на едно коте. Котето веднага умрял. Но след това
И след това явно тази. Но нищо не остава. И вместо това, Господ Исус му се едва. Особен начин. Специално за него. В някаква светлина, в някакво видение. И му казва, че иска от него да живее за слава на Христос. И този затворник, макар и все още в затвора, получил тази свобода на духа, с която почнал да свидетелствува и на други затворници и повлиял на много затворници да се вярва. А сега бил вече свободен и основавал църква. Аз вярвам на това съобщение, защото по-бързо свети братя и сестри помнят, че преди време, по времето на комунизма, един друг брат, само че не е затворник, а милиционер, на пост, пред партийния дом, в Петрич, беше получил подобно видение. И Господ Исус му се беше явил и го беше задължил да свидетелство, да каже на началниците си, че от тях има по-голям началник и че Христос е началникът на началниците. Не казвам, че тези конкретни свидетелства на такива хора са непременно модел за нас. Че са по-истински или по-убедителни от това, което ние можем да кажем за нашия опит с Бога. В различни условия, с различни хора, Господ действа по различен начин. Това, което би трябвало във всички случаи да е, че когато Бог засегне една душа, Той му дава свобода. Ще познаете истината и истината ще ви направи свобода. Скоби ще напомня, че в нашата книжарница все още има няколко броя от книгата на брат пастир Христополичев на свобода за творението. Той разказва за своята свобода, която е бил затворен в обвинение, че не се подчинява на атеистичната власт. Когато сме свободни, сме длъжни да защитим свободата си. И най-добрата защита на свободата е да свидетелстваме за този, който ни освободил. Нека си припомним как апостол Петър Йоан свидетелства за Господ Исус Христос, след като чрез силата на Святия Дух изцелява осъкътеният, просещият, урождение, куцият пред храм. Най-напред те пренасочват вниманието на народа като тях, защото четем и е съвсем обяснимо. Веднага много хора се скупчват около тях. Но те пренасочват вниманието от себе си към истинският източник на изцеление. Най-напред отдават слава на Бога. На завета. Бога на завета с родоначалниците на този народ. Защо сте се гледали в нас, като че със своя сила или благочестие сме направили този да ходи от Авраам, Исаков и Яков? Бог на бащите ни прослави своя сила Исус Христос. След това видение Петър прави нещо много важно. Изобличение в грех. Когото вие предадахте и от когото се открекохте пред Пилат, вие се открекохте от святият и праведният, убихте началника на живота. Да прославяш Бога не е много трудно и за съжаление много хора се поздравяват със слава на Бога, слава на Бога, което ми се струва, че доправят не всички, разбира се, някои доправят с дълбоко убеждение и радост, но някои го правят просто, защото станало вече така, останало имена. А Словото пише и казва, не произнасяй на празно Божието име. Така че, когато казваме слава на Бога, нека наистина влагаме цялото си съществуване в този поздрав.
И ако не можем, по-добре е да намерим друг начин да се позиваме. Да кажеш слава на Бога, може би не е толкова трудно, но да изобличаш за рука, никак не е лесно. Особено когато съзнаваш, че и ти в някакъв момент си предал Господа. Петър, изобличи старейшините, че са предали Господа, ама и той го беше предал. И той си беше отказан. Само, че Петър беше приял Божията, Христовата милост и душа. Можеш да изобличаваш грях, когато сам си бил изобличен грях и си плакал горко за греха си и си приял с вяра Божията милост и си приял прощение и изцеление на греха. Именно с такава вяра Петър заявява. Но Бог го възкреси от мъртвите, на което ние сме свидетели. Възкресението на Христос е било винаги централна тема в проповедта на всички апостоли. Не можем да говорим и свидетелстваме за нашето духовно освобождение, ако не говорим за първо причината, разпнатия за нашите грехове и възкръснал за нашето оправдание Христос. След това Петър продължава с призив. Затова покайте се и се обърнете, за да се заличат греховете ви и да дойдат освежителни времена от лицето на Господ. По същество този призив може да се сравни с призива стани и ходи. И ние призоваваме с властта, която ни дава Бог. Стани и ходи в името на Исус Христос. И ще бъдеш силна. Силата на Неговото възкресение. Сила за изцеление. Сила за живот, нов живот, свободен от греха и сила да вървиш с Него. Накрая Петър напомня на народа обещанията на Бога към тези, които пазят завета на вярата. Вие сте синове на пророците и на завета, който Бог направи с бащите ви. Бог възкреси сина си, за да ви благослови. Скъпи приятели, отново е месец май и отново настъпи времето, което ще чуваме гласовете на децата да пеят. Върви, народе, възродени към светли дни, върви, напред народността не пада там, дето знанието живее. Децата пеят и ние сме пяли тези песни. Тази песен. Но има ли тя реален смисъл? Или е само едно голо пожелание? Не виждаме ли, че по-скоро българския народ, който живее в богата земя, земя с богато, културно, историческо наследство, в своето множество този народ е осъхътял духовно и материално и здравословно и в морално. Величаем ли на този човек от деяния на апостолите, застанал пред портите на така наречените велики сили и на запад и на изток, от едните искаме енергия, от другите искаме фондове, просим, чакаме. Как да пеем напред народността не пада, като виждаме, че народността ни и самочувствието ни на народ е падно. И защо? Нашият отговор е ясен. Защото сме изневерили на завета, предаден от тези, които са ни въвели преди повече от 1100 години, говоря за Кирил и Методий, естествено, които са ни въвели в познанието на истината, в познанието на Божието Слово, Библията.
Да, днес на 19 май църквата своя календар чества светите братя Кирил и Методий. А на 24 май, по една друга традиция, пак ще честваме Денят на славянската писменост и култура. И нещо. Знаете, че има някакво заглавие този празник. Кирил и Методий затова са се трудили. Затова са рискували много неща. И са избягали от удобствата на живота край посвора в двора на Константинопол. Затова са се трудили да направят истините на Божието Слово достъпни до славянските племена. Нещо, което най-напред са освоили нашите прадеди, българските царе, българските свещеници и книжовници. Наистина чудесен повод да се гордеем с това като народ. Но, съжаление, твърде малко българи се ползват от целостта на това духовно завещание, на този завет на братите Кирил и Методий. А те са продължители в делото на историята. Апостол. С какво можем да помогнем ние днес като християни на своя народ? Сребро и злато нямаме или почти няма. Но носим духа на възкръснание и възнесен слава Господ Исус Христос. Затова знаем и как може нашия народ да се изправи, да върви през роден дух, като пожелае Христовия дух, като се изправи на покаяние пред Бога за греховете и престъпленията си. Христовия дух не търпи беззаконие. Но в същото време обещава Божия милост. Обещава възстановяване на достоинството и на народността. Обещава възстановяване на достоинството и възстановяване на самоличността. Обещава богатството на своите благословения. Обещава смислен и благотворен вървеж напред. Затова нека като станали и свободни от съня на смъртта християни или събудени от духовна гигантка, като ходим и вървим свободно, нека свидетелстваме за нашия Господ. Нека на първо и на последно място му даваме слава. Нека имаме смелостта да изобличаваме Бога. Нека призоваваме към покаяние пред Господ. Нека бъдем смели да посочваме Божиите обещания към тези, които приемат и пазят завета на вярата. Завета на вярата, който сам Господ е сключил с нас самите, когато ни е казвал: стани и върви, стани и ходи. Амин. Господи, благодарим ти за Твоето Слово, което отново ни предизвиква, отново ни зарежда с Твоята сила да вземем решение и желание да те следваме и да вървим за като Твои свидетели в този свят. Молим те, благослови ни. Амин. Амин.
комплекс, църковен комплекс. И сега една песен. Петра с Йоан, както е под номер 356, от ранните песни, човек, на който ще се стъпине така наречения дискус, намерение, някои из мислези, и пошло за първ път, нека не се чувства задължен, намерението с желание и с Господа. Amen.